Здравейте, днес ще играем Skywars с Васето и линк към сервера ще има в описанието. Васе, къде си? Скачай вътре, Васе. Чакай да говорим на 1, 2, 3, ако искаш да може да скочим и да играем. Аз вече скочих! Ама ме сбъгна! Това сервера е фалшив. И както гледам, наистина майки погнеш път скината и изчезва. Ами аз влязах, не знам. Ай, влизай, че може... Да. Гъбен остров ли? Не. Не сме заедно. Еми добре, другата игра ще сме заедно. Айде да почваме тук. Чест. Топки. Ние все още не сме по-старе. Топки. Имам и стреличка. Ама е само една. Айде бе, къде са другите работи? Какъв е... Тук ли бързам до... Дали ще имаме... Ние сигурно ще имаме време за една-две игри, защото после няма да можем. Еми, не я знам. 9-15. Еми, не я знам. Чакай, че аз търся тук. Айде бе, човек. Защо няма чисто? Една игра тук е една игра да бъдеш колкото може. Добре, ще играем после на да брич хора. Защото Васето иска да играем. Нямам нищо. Аз пуснах вече. Тук ли съм пусна, нямам нищо, човек. Не знам как се представя въобще. Много диаманти. Няма никой около мене, всички са напълнат вече. Добре. Чакай се на мен, аз тук има няколко неценни работи, аз ги хвърлям. Добре, ама аз не мога да стигна по никакъв начин да спавам, защото нямам нищо в себе си. Аз не знам дали да отивам към спална, честно казвам. Аз трябва да чакам някакъв тук. Аз подредих работите. Тук някъде има... Някъде не трябва да има още един чест, бе. Вие знам, и аз не намирам втори чест. Аз не намирам. Фалшиво е, човек. Васе, прекъсваш ме. Чай да си отивам да къртя едни хора, да ги убива. То при мен имам тук, че я никой. Аз съм на последно място в класата, много странно. Видях го. Умри, бе! Отиде. Умри, бе! Знаеш какво става, бе? Умри, бе! Ко стана? Тук един излиза с желязна ризица и на това удра и го убих с каменна брадва. Браво. Браво, Васе, аз нямам никакви такива работи. Нежи да е, ама чаква. Аз нямам никакви такива работи, браво ме, Васе. Васе, честито, аз нямам нито една. Аз нямам даже и брадва. Чакай, че сложи главата там, където не трябваше. Така всичко ще ме изгорил. И на някой интернета му е много слабо. Май е моя. Това е фалшиво. Това е фалшиво. Вау. Добре. What the heck? What the heck? Ще взема вода и ще я пусна. Вау! О май гад. Човек, това е фалшиво, ще казвам. Единственото нещо, което имаме кирка. Взех си вода. Супер, сега ще се. Пусна да ни падне. Човек, сега се изръса, човек. Умря ли? Не, за малко. Защо няма никой? Аз до сега кинах няколко хора. Аз въобще нямам какво да придвижвам, човек. Придвижвам. Тук ще купая някакъв дърт.
Да мога да отида поне до някъде да убия някой. Къде ги намират тия чести, не знам. На дървото! На дървото! На дървото отгоре. Не, там няма нищо. Ой, някак се пострема на спална много някаква каштурка. Каштурка ли? Добре, къде ги намират тия чести, тяхната мама? Вашата лила. Вашата лила проклета. Добре, толкова не го да стрелям пара. Падна! Дърт! Мърт! Слабак! Ох, пак се развика, какво стана? Тук може да му отделя един час, казвам ти. Аз тук събирам пръст като последния бедняк. Не, маля. Беден си, не дей така. Беден си. Дай вече това да не му бутник, ще го доконя, ако му бутник. Добре, имам 20 пръст точно. 20 дъртич. И сега ще направя най-великото нещо. Ще отида до оня. Да, ще ме вземе да стигна едно две купчета, не да стигнаха. За какво не ти достигнаха две купчета? Да отида на спална. Омага, не отиди се вземи малко пръстът. Там къде ти е град. Честно, после, когато спираме телефона, искам да пустя нещо. Добре. Басенци, топ. И някой глупак сега ма бутни. Ще имам... Тролна ли го? Троли го. Човек много тъп, че не знам, защото аз човек някой тъп човек. Не, хората ще видят на видеото как ми бъгва. Всичко ми бъгва, гледай, Skywars. Ние сме не знам колко, аз важно той, че аз съм на второ място, ние сме двама. Аз съм на второ място. Аз съм направил една точка, всички други са издърсили на земята. Аз съм всички точки, аз ги направих. Но те са паднали половината от това. Ние сме двама. Някакъв си C002 и аз. То няма други. Вече ми лади. Ое! Лади. Нема. Още малко не трябва. Просто чистия фалши. Защото съм знам. Браво! Ай, изчакай ма после аз. Изчакай ма къда... Васи, изчакай ма да свършим мача, моля те. Изчакай ма тук да го победя това фалши. Но изчакаш ли, Васи? Не влизай никъде, моля те, Васи. Къде си? Изчакай ма да свърша. Къде съм? Вкъщи. Моля те, Васи, чуваш? Цъкай нещо там, не са едно, само го убия. Даже мога да се фърна тук, ако ми умра. Васи? Какво стана, бе? Ти майка беше почнал. Не, аз не съм почнал никъде, изчакай. Аз още играя. Ей го там. Ей го мангал. Не, сега ще го убия. Аз почвам много играм. Не, чакай ма да играм зоната. Ей го убивам. Аз вече почнах. Абе. Умри! Скочих долу и... То ще умре, аз ти казвам. Да, играем,
Виж малко. Не! Бутна ма, не! Какво играеш в момента? Какво играеш? Това е скала. Аз мога да лесна. Лесни иде. Айде, да те скукали квартал. Ела да лесни да играем двамата, аз паднах. Умрях, станах втори. Моля се, лесни. Айде играем двамата ли? Лесно ли? Лесно ли да играем двамата? Добре, отиди на Добрич. Да Брич ще играем? Да. Айде една игра да правим на Skywars, какво ще играем Брич? Имаш време да Не, мога и малко по-късно. Мога и да закъсня малко. Айде, ела бързо. Излизай и излизай. Какво ще правиш? Имам работа тук, майка ми ме кара да правя глупост. Ела да изиграем една игра, че мога да се играе, просто обещавам. Чипси, здрасти. Обещавам ти да играем. Къде си? Айде, скачай. 3, 2, 1... Почни. Да. Готово, майсто. Yes, едно сме, yes. Това съм го играл, yes. Какво ще ти? Аз съм Snowman. Аз ли е? Ти какво ще? Аз съм с Snowman. Папада е, да. Това е цвета на Ада. Да. Ти къв кит си избра? Обаче не виждам да сме съседи. Аз съм с Snowman. Аз имам подготовки, различни работи имам. Добре, айде, аз чакам да падна. Ти къде си, бе? Аз съм точно срещу... Аз съм точно срещу спауна. Не сме съседи. А ти къде си? Къде си, бе? Ти фалшив. Къде си? Не може. Може да играем тази игра и така. Добре, питам те. Нещо къде ще играем това да точно заедно. Бой, къде паднах? Къде ме пусна, бе? Бой, това беше фалшиво. Не, бе! За малко да падна от... не. Бой, това е... Не да падна, бе. За малко. Помислих си, да не съм... Влади. Много лесно падаш. Човек! Честър ми се отваря! На мен не ми се отваряш, няма да го отвори сайта. Ой! Алекса! Да, видях та. Човек, скачам до това... Отвори се, бе! До лавата и тя вече това, че дебето се запалва. Това много скъпо. Омага. Добре, аз имам... Ние ще имаме тържество, ти ще ходиш ли там? Май ние ще имаме. Не, ние сме на 21-ви. Къде сте? Ние сме на 21-ви. Вие кога сте утре? Не, запалих се! Фак! Ние сме утре. Ма ние сме на 21-ви в понеделник. Отвори се, бе! Лохман! Васето е фалшиво, човек. Човек не мога да сложа купчето. На мен не ми дава да се отворя чиста. Гати лака не мога да сложа купче. Хора, това е просто нещо, което най-много ме изнервя в Minecraft. Изкарам от сървъра! Ти си играй. Как така? Не играй. Добре, аз се чакам Дъбрич ли, кой искаш да играе? Къде е това? Ето го Дъбрич. Кое да отворя? Дъбрич 1, Дъбрич 2? От лошо се играе Дъбрича. Кой Дъбрич да играе? Ако може 12 или 11. Кой един от двата, кажи? Да, 12. Ако не 11. 12, влязах в 12. Айде чакам те на Дъбрич. Добре, че. Айде, не мога да кача един час. Аз съм с синя тим. Ти почна ли? Не, чакам те.
Айде на 12, аз съм с синия отбор. Знаеш ли? Не на мен нещо тук. Много ми е странно. Как не го слизат с това? Слизат без да са си играли отбора. И да ги Много знам. ми е странно. И да ги знам човек. Аз имам 100 токена. А това да бич... Не съм го играл това впрочем пора. Айде, Васей. Айде да се помре, ай, сега. Зай. На 12. Айде, че... 12. Ай, аз слягах. Чакай, бе, къде си? Аз съм от синия отбор. Къде си? А, да, ето са. Аз съм с синия отбор. Аз съм червени. О, и аз съм от червения. Това знам на Изус. Аз съм от червения, защото сините са пълни. И какво трябва да правим? Васей? Къде си? Къде си? Къде? Вас, какво трябва да правим сега, бе, брат? Аз съм в сервера. Ма какво О, трябва да ти правим? си кота. Какво трябва да правим? Има би. Значи тук е каза, които неща ти направиш, те никой не може да си ги хвана дори приятел. Ама какво трябва да правим? Оцеляваш и отиваш и им превзимаш знамето. Това нещо ли го играе F1 Sprint. О, аз ще си правя. Превзимаме им знамето. Превзехте ли го, бе? Ти в себе ти трябва да имаш карактеристика. Имам. Аз да вижда и тук и така го ползвам, аз и там скин. Добре, нямам дърво. Не, аз нямам... Знаеш какво, аз искам да превзимам знамето, не ме теша. Ама знамето, нали знаеш, че ще го правят хора? Но аз съм нагъл. Ама са такива късички. Знаеш какво ме теша? Аз съм нагъл, защото го превзимам. Ох, ма, ударих се. Аз съм с тебе. Том варя там и аз отивам. Убивай. Ей, ги тук мангалите. Мангал. Направо така директно. Да, аз ги убихме тук един. Аз им помогнах това. Ох, тази съм усетил, майко. От сините ли, бе? Ма, там долу не е базата им. Това е базата им, натам е базата им. Мангал! Нападат! Взеха ли знамето? Това не са толкова укрепах. Взеха... Гледай, диамантите. Взеха ли знамето? Нищо не виждам. И диамантите идва зад нас. Аз пазя. Имаха дъм, нищо. Добре, Васи, къде ни е знамето, е? Това е нашето. Бикана. Да, това те и същините. Добре, аз искам да им го взема. Не ме интересува. Ама внимавай да не се спука, че губим имаш. Викаш, ако мен ма няма. Ти знаеш как се прави на ковалния? Аз Да. знам. И аз знам. Това е човейска книга. Да, Васи, май ще трябва да дойдеш с мен. Само че тук не, аз мога да се направя човейска книга, само че не мога да разбера откъде да взема обсидия. Не ма е страх и вървя за ти взема нещо. Аз такова не ми дреме. Айде, маняк, върви. Мангал. Мангал. Тюна, хубав колко. Добре, Васи. Айде. Но там има дъмоцетове, така че не ги препоръчвам да ходим. Дъмоцет! Запали ба! Горя. И сега кой изкара ли ма, е? Ами, моето скъпо начало. Мисля. Чакай, че аз съм нещо... Чакай, че аз ме. Ти какъв си, бе? Ето го този, бе. Чакай, аз горе един от другата. Ама не, много ми е странно. Някои хора влизат, които са се избрали отбор и познават в стисъл червен. Да, те може да са рандом. През отбор, че са отидата. Да, може някои да са рандом. Въй, всички са един як начин. Ама той аз ако избирам рандом, има ли му избирал червента или нещо друго? Чакай, човек, аз им стигнах до знамето почти.
Не знаеш колко хора съм килвал. Вай, тук. Някакъв си идва да напука. Ой, как пука този майко. Как пука. Къде ми ще има. Умри, бе, пак ме уби. Ей, глупако. Този тек не си мисли, че е лесен за. Умри, глупако. Абе, аз нищо знам картата тук ми. Нищо не знам, макар е. Игра пък. Който си разсъди. Ей, тук го убих това. Ей, тази ще го фана. Килнаха ли това? Ей, глупако. Ще убия, ама глупако. Ой! Хората ще от нас не могат да му сипка. Аз мога да стигна до базата без проблеми. Обаче един манга идва. Манга, сладко. Абе, защо винаги ме убивате? Толкова ли съм слаб? Не, стягам се. Васил, успокой се, бе. Както си хора, като този хиляди пъти по-силно. Ела тук, бе, бояни. Ела. Ей го тук, ела тук. Ела тук, бе. Колко да параш наша? О, убил го. Yes. Ама не, нали знаеш, че рандома е... Нашия, взеха ли това? Взеха ли заната? Охо, обрах и аз работи. Айде, давай. Пъсъл майно. Един път знаеш какво става в училище, бе? Какво стана, бе, в училище, бе? Играем си една игра наша, си измислихме и когато ти трябва да шляпнеш някой по дупето и казваш зелки. Един мой приятел там по-скоро двама, единия трябваше да каже зелки. И нали идва и по едно време той сяда нашия в коча. О, май гад! Ама ти казвам, седна, ама... Ой, тук ще... Аз съм при тях! И ме убиха, човек. Стигнах им до знамето, човек. Не знаеш, ако се развиваме ще едно по-добре. Човек, аз ходя да се бия пък не ме интересува. 9 и 10. Да, бе, знам спокойно. Съпът се. О, и тук са. Пряко. Даже от тях ще избия всички, ще се тръгвам. Да, манго. Не, ще бутни от света. Бутни. Не, ме ма бутна, майко. Ти си бляко. Умирай! Глупако. Ама не мога да те прескоча. Васе, къде си? Васе, къде си? Вашко, къде си, бе, брат? Не отивам да ми превзема знамето. Добре, аз отивам. Някой ми го превзе малко. Някой ми го превзе, макав ти нашето превзема. Да, ето го масника. Гадния тюнал. Ей, убихата. Black Ops та уби. Ма не, аз не го тюнал. Да. Не, той ми. Да, верно. Той не превземаш. Сука, умри, ма. Умри, ма, уби, бе, всичките ма уби, бе. Тъма се, имаме от нашия отбор. Добре, ама ние не сме, това е важно. Ние сме някакви тук кожи, не забравя как се казваш. Ледър. Въй, майко дъмато. Ако не ме уби, не, то си беше дъмно. Пази сама, ще умра. Има още един. Браво, аз отивам за знамето. Ама не, те идват да превзимат нашето и аз след тях стане използвам в Да отиват, аз ще превзема тях.
Превземат ни отново знамето. Добре, да го превземат Биги. Те всички идват там на помощ, да превзем тяхното знамето. Всички идват. Айде бе, хакер! Ударих го над 100 пъти и този мангала не умря! Този Black Ops е хакер, човек, аз ти казвам. Той ме удари един път и умрях с... А той беше с нормален меч, като моя. Каменен. Ами, не сме килоли хакери. Този е хакер, аз ти казвам. Няма как, човек. Ти ако не си хакер, няма как да си толкова добър. Мечът му беше съвсем елементарен. Удари го 1000 пъти. Кой има предател в нашата? Кой да е? Абедо. Не. Не има някакъв предател от нашата. Отивам там и там е това невидима с нашата емблема. Този Black Ops пак убива. Наред убива всички човек. Ай, почнаха да взимат знамето. Не, ние превзимаме тяхното. Не мога да го пратя. Добре, че има някой код да се насочва. Брат, ти про? Но. Убиха Васе. Знаеш, има един кит херо и трябва 25 000 човека. Добре. Васе, намерих си място. Откъде да изляза? Аз сега ще ги чакаля, знам едно място. Добре, човек, не мога да изляза. What do you do? Хора, май след малко ще препочваме, защото да е фалшиво и имам работа. Бич. Не забравяйте да дарите на Ицо пари, защото той няма пари за компютър и не може да играе на Minecraft, дарите му пари, за да е по-спокоен в живота му. Чудо ли си, бе? Какво да са, бе? Васе, аз май ще приключвам след малко. Чай ще. Добре, ти справиха да какво? Не, още си няма, бе, човек. Той се спри. Ой, силите атаква, всички отихи отгоре. Човек, те са ни ударили 59 пъти знамето. Май са повече от нас, то супер. Ма не, как така, бе? Не знам, аз съм направил един кил. Откъде гледаш? Има раз статистиката. Умирайте, бе. Умирай, бе. Ето го. Ибрахам Линкълн. Умирай, бе. Не сме го ударили ние сме го ударили 79 пъти. Човек, нашите са... Как стигат до там, аз не знам, аз не мога да стигна до никъде. Да, честно казвам, още един път трябва да спокойно, но вас побеждаваме. Ти са ни го ударили повече пъти. Аз съм от... Да, кажи. Знам, че не е на 60%. Васе, къде си? Атаквам, взех някакъв железен меч, който е огнеустойчив. Това е респективно. Майко, ми брат, хелпни. Не знам къде си на шафти хелпни. Пълна съм ви, някакъв нагони. Аз взех работи. Аз съм железен меч инчанта. Пазете ма, някой да ме пази. Добре, ето го кул. Този ма е страх в филм. Умри, бе! Гледай го, бе! Убил го. Не можа го убил. Добре. Превземай знамето, бе! Днес как стига до там, бе? Не знам, ма аз стигам. Че съм там. И аз вече стигнах. Аз стигам от отдолу. Аз бягам с маняци тук. Дето ма изпревариха на преди. И аз сега ще промъкна. Защо завръщат? Ще ги... Ти
Трябва ли ви YouTube? Не бе, човек. Не знам как се чупи това. Ама с чирка се чупи. Добре, аз го чупя в момента. Добре. Не, запалиха ма. Умрях. Yes! Обаче го щупих един път. Да, но то трябва да се чупи поне 100 пъти. Добре, чао хора, защото трябва да тръгваме, чакаме да снимаме повече. И в петък може пак ще снимаме. И чао!